Нека ще покажа целият ми акаунт, всичките ми скинове. Извинявам, че нямаше толкова време видео, защото телефона ми се развали. Много герои имам. Не знам, нека да почваме. Ето и тук. Така. Шели. Имам 3 скина на нея. 3 скина имам на нея. Главно използвам тоя. Нита не я игра толкова доста, като виждате ми е почти. Преди го играх доста, обаче сега имам 2 скина на пол. И така. Бу нямам скинове, обаче имам хайпер чарджа на Бу. Така, Брок, на Брок, имате Брок, безплатно и тези двата стайла, иначе нямам скинове на Брок. Ел Примо, имам един скин на ето, ми се падна. Барли, имаме ето скин, и ето, главно използваме ето. Колко нямам скинове, не го играя доста. Роза не играя толкова, нямам скинове, това го знам. Джеси, нямам скин, аз много не игра. Дайнамайт имам скинове, това тогава не използвам то. На Тит имам 3 скина от Battle Pass, имам Battle Pass тогава. Така, Бит имам един скин, ето я. Дарио имаме ето скин, само да. Само то скин. На Карл имам само ето, обаче доста искаме ето скин. Обаче нямам джемове да си измислям. Джаки имам един скин. Играх я преди, обаче само не я играх. Гус. Не знам, така се казва, Гус. Обаче аз го викам Пип. Бой имам един скин. МС имам един скин за боя. И нямам скинове, обаче нямам. Пайпър имам един скин. Ще дига на 500. Пам! Нямам скинове, не е играю. Франк си го купиш този скин от евента. Сменям го, веднага го сменям. Сменям го веднага. Ме интересува, сменям го. Така, ранки. Носим на ранки. Докъде бяхме? Добре, така. Това бяхме, значи Пайпър. Така, Биби. Бибича, дигам, имам 3 скина. Главно използваме тоя. Така, я имам отскоро, не съм играл с нея. Едгара, както знаете, имам 2 скин, то сребърния. Много голям фен съм на Гриф, нямам скинове. Гриф, играх го. Гел нямам. Скинове, не го играя доста. Колет нямам. Нямам скинове, защото само не я играя много. Нов герой, аз ми се падна най-отпитики ми легендари Стардроп. Ми се падна. Лола ми се падна той, знам много як този скин. Ми се падна от
Stardrop. Сам, както знаете. Ей, този скин. Както знаете, и тая един скин, ей този. Миси Менди. Така. Менди. Имам ей този скин на Менди. Бях купил. Аз имам този. Този скин бе. Аз година толкова купи, защото като ми се падна и играх не на Джемграб, играх на Brawl Ball. На Brawl Ball играх. И така година. War and Glory. Ще ги дигам, имам джойстиците. И така War and Glory ще дигам. Така War and Glory. Това. Нямам на Анджел, просто не го игра. Ще го игра, така. Бери, може да си го купа, обаче не ме кефи толкова. То скин. Тара имам то скин, ми се падна от Legend и от Mythic. Макс си го купих то скин. Или Байрон си го купих от евента на SpongeBob, който се махна и тук беше. Махна се евента. се махна. Така, Байрон. Ми се падна и то от Legendary Stardrop. Много се бях. Godzilla Buzz. Ми се падна от яйцата, даже го имам на клип. Някъде от предишните видеа ще видите, но как спечелвам Godzilla Buzz от легендарно яйце. Така, имам и то ми се падна. Обаче най-главно използвам Godzilla Buzz. Чарли си го купих то скин. Играх я. Мико, нямам скинове, обаче мисля си купа. Мелоди си го купих този скин. Както виждате, не съм я играл. Лилито, както знаете, доста я игра. И нямам скинове. Клен си го бях спечелил. Не ме кефи много. Обаче като си... Леон, имам този скин. Обаче ще искам да си взема ето тоя скин. Ето този скин. Искам си взема, обаче то си го купи като Санди. Нямам скинове, обаче този скин е много мега як. Ето този скин. Този скин е мега як. Така, и имам и кит, която е дигнат на 500. Имам тук 3 скина. Хора, това беше за клипа. Надявам се да ви е харесал. А от мене, чао!